Ето го моето съкъщи. Виждате ли го? Цялото е моето съкъщи. Ето. Чак тук се навадя вече. Ето. Ето колко е пораснало. Мисля да го пусна така. По прозореца. Ето така. И надолу. Ето тук някъде да дойде. Така като да не го пуска надолу ми. Ето така. Оп. Оп. Ето така. Мисля, ще е много готино. Показах ви всъщност какво може да се случи след, може би, няколко месец или година. Сега време да ви разкажа, че самото съкъще самото съкъще може да го нападат газедици, трепси, белокрийки, лесни въшки, бели мухи са тези белокрийките, акари, абсолютно като при всички цветя. Моето в началото ги ядяха, сега са спряли, доколкото виждам. Не се яде. Ето и тук зелата, вижте колко издънки имат. Така че ще стане едно голямо съкъще. Мога да го пусна чак и до тавана и да стане нещо като асма. Ма ще видим как ще стане. Не искам да справя големи планове. Тестото нещо, което правя, от време на време го прускам с тепейки. Съвета, който мога да ви дам, ако имате вредители, е тепеки. Само тепеки. И как казах, вредители. Здравей, моето момиче, какво правиш тук? Или прах, не знам. Бяха доста смачкани листата от другата страна. Виждате как са се смачкали, защото то вече почва да расте, има малко самото пространство. Така че го обърнах малко да светлина и от другата страна. И аз имам някакви бели работи тук. Ще се оправите. Не е нещо страшно. Спокойно. Виждате ли? Просто тази година, ето. Смачках малко, ама. Така ги обявам аз с ръце, ето ги, вижте. Бели мухи, здравейте. И аз ги имам. Всеки градинар има някакви вредители. Какво мислите, че аз ги нямам? Нямам ги. Ето къде са ми яли от листото. Сега ще го оставя така. Ще отида. Ето тук, вижте. Затова ви казвам. Ще отида. Ще си направя отрова тепеки. Днес ще напръскаме петуниите с вас. И ето я. Красоти.